Здравейте пак на всички. Този път малко може да ми лаге. Не знам, то имам папка, ще го видя. Ще го кача естествено. И после може да правим... Те да знам, после наско. Ако не гледате... се уди. Значи... Казвам се Петър Георгиев. Защото и... така. Знаете що? Вече би трябвало да знаете. Аз съм ви казвал. Но за всеки случай пак го казвам. Ползвам акаунта на баща си. Упс. Skywars. One. За сега ще направя 2 епизода, за да попълня поредицата днеска. Или точно цялата, ама... може би повечето. Не, няма да е повече. Айде да знам, може да стане от няколко епизода, може от 100 епизоди. Абе, де да знам. Ще видим по-нататък, от бъдещето зависи. Пишете в пишете в коментарите на какво искам да снимам. Ще ви дам пример. Агарио, Майнкрафт, Агарбе. Ще направя